Колко струва според теб да живееш така? Аз си мислех, че са 1000 евро. Че круизите са само за богатите. Но истината е, че вече знам как да съм тук на половин цена. Представи си, сутрин кафе с изглед към океана. След обед коктейл край басейна. А вечер гала вечеря и шоу програма. И всичко това не е една фантазия, а реалност на борда на круизен кораб. Тук имаш ресторанти, басейни, театри, фитнес, магазини, буквално цял плаващ град, който всеки ден те отвежда в нова държава. Това е лукс, но на достъпна цена. И ако преди мислех, че е невъзможно, днес го живея благодарение на Incruises. Ако и ти искаш да живееш по този начин, виж линка под снимката ми и се свържи с мен във Viber или WhatsApp, или ме последвай във Facebook или Instagram. Избери бутона, който ти е удобен. Чакам те!